господин Клет, господин директор, госпожа Николова, скъпи велики спортисти на България, господин Ганев, госпожа Раганова, госпожа Грайнова, вие вдъхновявате младите хора. И ви благодаря от сърце за това, че се включвате непрекъснато и защитавате това София да бъде не просто европейската столица на спорта, а за 2024 година да бъде и световната столица на спорта, което е инициатива насочена към масовия спорт, към детския, ученическия спорт, за възрастни, спорта на открито. Това са резултати от огромни усилия през всичките тези години. Скъпи господин Георгиев, общински съветници, учители, прекрасни деца, членове на отбора по волейбол, поздравления за вас за второто място, за което разбрах, че сте извоювали. И разбира се, за училищния отбор по волейбол, който също разбрах, че стигнал до национални първенства. Това означава, че децата са талантливи, децата могат, имат нужда от добри условия. Това всъщност е нашата задача. Затова от самото начало за мен инвестициите в детския и ученическия спорт са абсолютен приоритет. Когато станахме, 20 училища нямаха изобщо физкултурен салон. Не малък, не недостатъчен, а изобщо липсваше такъв. За това време ще прочета, защото числата са доста, но държа да ги кажа. Изградихме 18 нови физкултурни салони и спортни зали в училищата. Ремонтирахме 53 физкултурни салона в училищата и 12 училищни басейна. В момента започва строителството на 19-я физкултурен салон в Стопното училище. В детските градини изградихме 94 нови физкултурни салона и реконструирахме 16 съществуващи. И изградихме 15 нови плувни басейна към детски градини. Знаете ли, моите колеги от Франция, когато бях на посещение в детска градина, когато разбраха, че има плувни басейни в нашите детски градини, говоря за Париж, за центъра на Европа и цивилизацията, бяха изключително учудени, защото просто те не можеха да си представят, че вече с тези 19 сигурно стигаме почти 100 басейна в наши детски градини. Това е уникално, защото плуването всички знаем, че е универсален спорт и всяко дете трябва да умее да плува, както да кара ски. Но разбира се, едни от най-хубавите спортове са, са колективните спортове. Тук са нашите примери в волейбола, в баскетбола. Това са спортове, които във всяко едно училище могат да бъдат практикувани, стига да има добри условия. И това е целта. Най-щастливото училище, най-щастливият кмет, защото той се пребори преди няколко години, благодарение на главния архитект, който е тук, архитект Здравко, благодаря. Бяха проектирани 5 многофункционални училищни спортни зали, което ще рече, освен че ще се ползва от над 1100 ученици в 56-то училище, тази зала ще се ползва и от жителите на Люлин, някои от тях са недоволни, но важното е да децата да имат къде да спортуват и ние да им предоставим тези условия. Това е първата от тези 5. Най-големия район заслужава, но заслужава и господин Младенов, защото няма да кажа колко пъти, особено когато започнахме да коментираме проекта за бюджет и средствата от СОСОВ. Тук е господин Стефан Марков, председателя на СОСОВ и на комисията по бюджет. Той знае колко пъти господин Младенов се обажда ту на него, ту на мен и най-накрая извоюва средствата да бъдат заложени, така че осигурено финансиране за старта на строежа, разрешение за строеж. Надявам се и строителите да си свършат добре работата. Тук има и други кметове, сигурно завиждат, но господин Димов, и при вас доста спортни неща се строят, включително скейтпарк в момента, че и площадка за паркур. Изобщо инвестициите в спорта наистина се случват и това е важно. На добър час, специални благодарности към целият екип на 56-то училище. Изключително съм възхитена. Виждате, че училището е санирано и защото господин Младенов винаги на първо място слага децата, образованието, спорта. В следващия мандат Милко
и една спортна зала, един културен дом да направиш и вече Люлин ще бъде, няма да има нужда от център на София. Това ще бъде центъра на София, така че ти го пожелавам. На добър час на всички. Успех, колеги, много благодаря и успешна учебна година на вас. Благодаря ви, че ще потърпите малко шум и прах, докато се строи, но наистина се струва. Виждаме проекта. Надявам се, колко е срока? 2 години. За строителство. 8-10. Добре, ще видим. Значи, Любо ще ни покарат на откриването. Добре, ще издържава ще върху. Госпожа Брайо, ще постреляме малко в коша в новата зала. Благодаря ви много. Успех. На добър час. Много добре. Господин Георгиев, председател на Столичен общински съвет, ще поканя за няколко слова. Вие сте добър оратор, по-накратко. Избрах намека 40 минути, не повече. Така, уважаеми господин кмете, уважаема госпожа Фандъкова, скъпи колеги, много се радвам да съм тук, защото заставаме пред вас, пред учениците, пред младите хора, пред хората от район Люлин, като хора, които сме си свършили работата. Госпожа Фандъкова е известна със своята пословична скромност. За Милко не ми се е коментира дори. Казал съм го, мъж си и такъв наперен, защото така скромно е караш. Нека да кажем какво се случва междувременно в район Люлин. Благодарение на активния, на човека, който пътека направи до свои, до чужди, за да намерим подкрепа за този проект. 2 спортни обекта изграждаме по програмата ни за публично-частно партньорство със спортни клубове и федерации. БФС вече обнови футболно игрище. Напълно готово, отворено за достъп по часове с безплатен спорт. Напредва строителството на 3-те корта и 3 игрища за минифут. Съвсем наскоро разбрах, не сте ме поканили там, неофициално сте били, надявам се, на нов спортен комплекс от 3 декара, той къде се намира, в коя част? Във втори микрорайон, а 3 декара са спортни игрища и площадки. Над 20 са в момента детските площадки, които се изграждат. Извинявам се, 27 го поправя, иначе скромно е никой. Така, това са факти и резултати. Другото са приказки. Накратко, гражданите на София, учениците не само в 56-то. Господин директор, страхотна атмосфера, много добри резултати, както в образованието, така и в спорта. Запознах се, поговорих, доследих малко на състезателите от волейболния клуб. Разбрах за някои указания, които имаме в тая връзка. Всъщност, това, което ни свързва, е отношението ни към града. Не просто емпатия, а отговорност. И на второ място обаче много се говори, че има как. Не се уморявам да повтарям, че има как, ако знаеш как. И гледам тук нашите спортни майстори, кимат одобрително, за това, че едно е да коментираш за микрофона, друго е да си на терен и да се бориш, състезаваш със себе си и с останалите. Казвам това, защото преди няколко месеца одобрихме финансиране както за спортната зала тук, в Люлин, така и за спортната зала в Младост. И въпреки, че главният архитект, още по-скромен от всички, които изборих до тук, е направил и изработил, макар да не му е работа, типови проекти и за залата в Младост, ние правим първа копка и започваме работа сега, а в Младост не до никъде, а там живеят също 4 милиона. Разликата е, че в Люлин си имате такъв кмет, който се върши работата и не става нищо. И тъй като това ми се получи добре, предлагам да приключа с изказването, да благодаря на всички. По повод възраженията в Общинския съвет имаме правило, мнозинство. Ако един е против, макар и шумен, и 250 други са за, решението се приема и продължаваме напред. На добра час, със здраве да се ползва залата, ние ще следим как върви строителството. Да дам думата и на господин Любо Ганев. Освен колоритния седик, неговите думи винаги ме вдъхновяват. Така че на старт на една нова зала, това ще е добре си. Здравейте, госпожа Фандъкова, здравейте, господин Георгиев, господин Младенов, скъпи гости, ученици, спортисти,
Радвам се, че сме тук на такъв щастлив повод. Да открием една, да започнем строежа на една много функционална спортна зала, означава да дадем възможност на децата, на учениците да спортуват, да се занимават с това, което ще им доставя удоволствие. Знаете, че спорта, освен здраве, те дава увереност, те дава самочувствие, че можеш да се справиш с всяко едно предизвикателство и дори да се удариш главата на страната, да паднеш, ставаш и продължаваш пак напред. Ние сме длъжни да подсигурим на нашите деца условия, за да могат те да спортуват, за да станат добри спортисти, за да може пирамидата да е по-голяма, да имаме повече спортуващи, за да може от тях да излязат бъдещите шампиони. Така че благодаря на всички за това, което правите. На добър час и след една година сме готови да дойдем да направим откриващия матч. Предлагам с госпожа Фандъкова да счупим нещо в този багер, за да сметим. На това съм поправен от Жора. А може и багера да счупим. Само да не падне багер. Този важно се не е. Така чакам и следващия. По-добре багера да го пази. А, бихове са. Това е търна, много би порежа да пази. Браво! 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 Бра